В залата в Нови пазар сме. Това е матча за трето-четвърто място между отборите на домакините от Васил Левски, които са в розов екип, и Панагюрище. Преди това аз искам да ви кажа само, че в групите отборът на Шумен 9-8 записа загуба от Етап с 8 на 22. След това още една загуба, малко неочаквана, от Панагюрище с 18 на 20. Панагюрище Етър, матчът 14 на 27. Класирането е Етър първи, Панагюрище втори, третото място за Шумен 9-8. В другата група Васил Левски и Бъки направиха един много зрелищен матч и домакините загубиха само с един гол, 18 на 19. Васил Левски и Хасково една победа категорична с 24 на 11 и Бъки Хасково 23 на 15. Класирането Бъки, Васил Левски и Хасково. По този начин Шумен 9-8 игра с Хасково за 5-6 място. Шуменки спечелиха, най-сетне показаха това, което могат и спечелиха с 27 на 18. Матчът за трето-четвърто място вече гледаме между отборите на Васил Левски и Панагюрище. Домакините нито за миг не оставиха съмнение кой е по-добрият отбор. Отлични прояви на лявото крило Мариела Ивалинова, Моника Радева, Лидия Бакърджиева, Жанета Емилова, Фатима Васфи и, разбира се, големият лидер на отбора Глория Павлова. Ще я видим в действие и вече я видяхме, ето тя изпълнява и тази дуспа. Глория Павлова, национална състезателка. Това е нейната сила, стрелбата и от 9-тия метър, защото тя има и много други качества. Не случайно специалистите и предричат много добро бъдеще, както се казва Дания Урочасова. Резултатът от този матч 32 на 24, което означава и трето място за отбора на Васил Левски Нови пазар. Момичетата наистина играят много добър хандбал. Пак ви казвам, че те бяха отборът, който стоеше най-добре срещу безспорния фаворит в турнира, отбора на Бъки. А това момиче, Мариела Ивалинова, наистина като че ли беше една от любимците на зрителите. Ето поредното изпълнение на Глория. Между другото, на вратата Ралица Тонева направи много добри неща, не само в този матч. И Глория и Ралица играят и при жените, които са част от елита на българския женски хандбал. Така че каляват сили и срещу далеч по-големи и опитни състезателки. Хубава контра, завършена от Жанета Емилова. Поредната добра изява на Ралица Тонева. И пак Мариела. Казвам ви, това момиче наистина изигра много добър матч. Зрителите тук са поразделени малко, тъй като на почивката издадоха част от тях. Знаете по какви причини, да не ги упоменаваме сега, защото това е във връзка с една кампания, която все още не сме предприели, да забраним тотално едно нещо. Така че в тази зала предстоеше да се изиграе финалът за първо и второ място, а ние да чуем първо мнението на треньорката на Васил Левски Нови пазар, Грета Купчева. Спечелихте третото място като домакини. Не знам дали си доволна от него или имахте сили за повече? Загубихме първия матч с Габрово с един гол. Ако бяхме спечели, щехме да играем на финал. Третото място е добро, имайки предвид здравословното състояние на момичетата. Това е, което можахме да направим. Какво имаш предвид здравословното състояние? Грип? Грип, контузии, в последния момент станаха на крака и играха. Между другото, имаш най-добрата вратарка, а може би голмайстор или най-добра състезателка в лицето на Ралица и Глория? Да, имам ги. Глория с пукната капсула на лявата ръка, не е тренирала. По това, което направиха, някакъв подвиг от децата.
Предстои финалът между отборите на Бъки в син екип и болярките в традиционния виолетов екип. С номер 4 виждаме една шуменка, която е в техните редици, Станислава Димитрова. Срещата беше ръководена от шуменските съдии Пламен Павлов и Валентин Лампаров. Победителят печели Купата на България при девойките старша възраст. Достатъчно голям залог. Поначало това са двата най-добри отбора, не само в тази възраст. Женският хандбал и в Габрово, и в Велико Търново от години вече е като че ли приоритетен спорт. Етър поведе в тази среща. След това от Дуспа изпълнена от капитанката на Бъки Лидия Ковачева, последва равенство и се завърза един мач, в който обикновено габровски водеха с около 2 гола, 2 до 3, понякога и до 4 гола стигаше разликата, като имаше и едно изравняване при 7-7, което даде надежди на момичетата от Велико Търново, че нещо може да се обърне в този матч. Станислава Димитрова, между другото, срещу нея персонално играеше точно Лидия Ковачева, лидерката на отбора на Бъки. Добра проява на вратарката на Етър Кристина Миланова. Тя спаси и 2 дуспи, между другото. Още една добра нейна изява. Контраигра и хубав гол от крилото. Тук интересно изпълнение. Опит за атрактивна игра и прехвърляне, но вратарката реагира добре и успя да излезе и, както се казва, да скъси до почти 0 ъгъла. А това изпълнение на Лидия Ковачева беше демонстрирано няколко пъти резултатно. Момичето наистина владее този удар, нещо като хълбочен, перфектно и отбеляза няколко гола. Оказа се, че на всичкото отгоре тя е играла и с контузия. Виждате двубоя между Лидия Ковачева и Станислава Димитрова. Персонална опека срещу най-добрата на Етър. Ето е нейната майка Красимира, между другото с шуменски хандбалистки. Естествено беше да се вълнува, да подкрепя отбора на Етър. Отново Станислава. Много агресивни в защита бяха хандбалистките от Габрово и това беше част от това, което им донесе успеха. Станислава изпълни 3 дуспи в тази среща и успя да ги реализира. В крайна сметка победа за Бъки с 22 на 18, а това е отстранената състезателка с червен картон на Етър. Край на срещата и заслужена радост за момичетата на треньора Добрин Очков. Отново носители на Купата на България. Те са имали шампионски титли и купи. Пак казвам, един от центровете на женското направление в българския хандбал. Закриване на турнира и награждаване. Това са индивидуалните призове. Най-добър вратар Ралица Тонева от Василевски, Нови пазар. Голмайстор на турнира с 36 гола Глория Павлова, също от Василевски, Нови пазар. Метът Румен Панотов лично връчи този приз. Станислава Димитрова, също шуменка, но с отбора на Етър, най-добър състезател. Призът е връчен от националния треньор на жените Христо Коев. Пето място за отбора на Шумен 9-8.
Русина го получава. Трето място за отбора на Васил Левски. Другите официални лица, които връчваха освен кмета, Йордан Николай Николов, председател на Общинския съвет, Красимира Куртева, заместник кмет и Христо Коев, за който вече стана дума. Второто място за отбора на Етър, Велико Търново. И купата на България отива в ръцете на капитанката Лидия Ковачева, а оттам и в ръцете на нейните съотборнички от Баки Габрово. Снимки за спомен, както се полага в такива случаи. И сега интервютата след края на този турнир, когато все още емоциите властват. Първо ще говорим с двете момичета, които бяха цял мач една до друга на финала. Лидия Ковачева от Бъки и Станислава Димитрова, пак казвам шуменка. Едно много талантливо момиче, което така си и порасна в залата за хандбал, може би закърнено с тази любов от нейната майка, която е вратарка и днес още поиграва. След това ще чуем и другите наградени индивидуални състезателки, Глория Павлова и Ралица Тонева, както и теньора на Баки Габрово, Добрин Очков, който между другото също е бил в Шумен като теньор на оня голям отбор в женското направление, който стана и шампион на България, и носител на купата, и играеше в международните турнири, но това е стара слава, както се казва.